Ядра ли? Ядра ли? Хайде, Юлин. Ой! Айде де! Ще ми уморите. Ето сме ние, първия кадър. Олива, виж кой е дошъл. Не тъка ли ме ръце? Здрасти. Дай ми мине. Дай ми мине. Няма да ти дам. Айде, влезете, всичко се вижда. Направо като не иска да ми е така. Милен, може да си ми дей. Може се. Ти сега време на не си да му вървиш, кажи. Бе, да съм пак така. Ти речи нещо. Ето речи, но там това мъцкавите съксително струва. Браво! О, аз пък така съм облякам само за видеокамера. Затова не се предупреди. Къде отиде, бе? Нали? Пастучи. Къде тя? Тя още... Ти подобри се да не сниме сега, се притеснява. След Това малко. беше за Иванов ден за малката. Какво прави? Сериозно? Кой е това? Чурогашни дамски. Това е някакво Какво прави писително. тук рано? Да, Що се криеш така? ако решиш някъде да я кукониш, би трябвало да и стане. Ами най-малкият номер пише от 4 до 6 годинки, обаче там един колега беше казал, че са мънички. Хайде ли са краката, малко ли са краката? Криво ли? Чакай поне 5 минутки да сега да стане такава. Добре, чакам. Какво имаш ти? Я да видя какво имаш, я ми покажи. Да, ама важно, когато да говоря с шефа, Иви. Колкото разбрах, Валя му $30,000, да има още $4,000 дивидендите. Викам, че не ми се пиши собствена разлика между $230, за да знаеш половин квартирка си търсиш по-голяма. Я да видя. Я да го видя това, какво е? Аз имам страхотен сделник да направя да ти изключа. Казваш ли нещо? Се говорите, вече се снима. Виж, да. Миленка то подарила. Да, облаци. Супер. Милена? Милена? Дай да видим, Милена, какво подарила ми. Да, кажи момент това. Ай, каква красота, значи. Нека флеклял в дясно малко. Красота ли е сладоранка? Красота? О, ля. Прави ли са каките? Евелинка си там или такава красави? Там има ли кой има там? Бал ли е това къде? Това е бал? И това е топката. Не? Няма. А къде са играчките? Покажи. Това е папа. Да, мерси. Това не е бал, това е папа. А Балбал е също скъпканията ми пърнала. Къде е бал? Това е те. А къде е Виктор, Ивинка, с камерата да снима? Къде е Виктор? Я го ли? Дай му целувка на Виктор. Дай му на Виктор целувка. На камерата? Да те снимаме с Дранка. Не? Говори си нещо. И това ми даваш. Виждам, какво хубаво това. Той приятел ли си? Или на пачка приятел? И този приятел, къде? Той Карлсон дет живее на покрива.
Хайде да ходим на разходка. Хайде да ходим нататък при мама. Искаш ли? Къде е мама? Там? На кухнята, мама. А къде е бати? Къде отиде бати при приятел на гости? Ела да видим къде е мама сега. Никой чай ли направи? Не Това ще знам, чай. не се притеснява. Колева, стига да го уж говориш с тях и там се правиш на много скромна. Ела да те почерпим. Ела. Ела си дам вафли. Ела, Миленка, где не Искаш ли вафли? Ела. Какво трябва да очупим? Аз си виждам окото, но няма ти казвам как. Знаеш как страшно се вижда? Ела, мамо. Ела, Миленка, вафличка донеси. Вкусна, а, мама? Как малко трябва да очупя да я дам. Ела, миличко. Издалека, да. Так, с преди. Как като маймунка в зоопарк. Хвана и тичва, брат. Колева. Добре, май. По-добре, защото аз не правя с нея хората. Дян 9:30. То му е рано още да ти прави номера. Такива не. Просто много бавим, винаги се влачи, сутрин става, 1 час ходи по пижами, топти, след да повториш обличи се, измий се и така нататък. Става. Вики, може ли да го снимаш от тук навън? Не чува, там вика бат. Ушатка има. Гледай къде. Имам я другото. Кой други бяха? Чакай бе малко бе. Надолу, на видео, нали такова? Да, ма го изключих това. Какво правиш ти бе? Айде качвай се. Айде качвай се. Къде е Яся? Вики, айде, че ще пускам баща за теб. Да. Ялата, види ли? Айде с това любовки, че обичаш там срещу. Тя сама ли са вкус? След тук да Ема, бъде. Чакай. Много бързо. Да, много си така. И ти си облечен супер, като мен. Дянко, дай ми една чиника, че Да, направи дай че беля. ник малка. Не, аз трябваше да ходя. Малко, може. Вики, това опита е страхотно. Много приятно. Може ли още едно да я дам? Аз какво да Така ще се купи камера, само че Аз съм част, не можах много да я видя. Много. Не се състана, както го беше. А това по-ефтино, защото тук няма никакво сирене, само 3 яйца и... Бело, Миленка. Задушена. Много хубаво видиш. Задушен дракон. Ай, малко, дай, Дянко, коя му дай Може ли вафа? по-вляз да снимам? Добре. Ай, там горе. Добре. Вянка, виж какво донесоха. Искаш ли? В принцип трябва да даваш, първо накараш. Благодаря, Валя. Не е сладо. Ти чурат, значи... Къде ги скупа? Ама да първо ще го сори, Може да да? не иде да ми... А? Да първо ще Не, аз даже този път просто измих, като вече зелето почти било готово, нали, задушавам го отделно, с солю. И направо сложих там и то там за души почти било готово и орит бил почти готов. И като изтина 3 яйца разбити вече там. Така малко даже било тесничко, нали? И после... Да, много страшно. И сега снимам. Да, снимаш. Не не съм въобще, ако знаех, че ще дойда с камера, ще е толкова прилично поне. Мама, красавицата. Оле, я баче, застрелях. Че не му свети нищо, Виктор. Нищо, тя пак работи. Дай сега. Надявам се, че може да се Къде е Велинов? експериментално. Ивенка отива. Да, нали вкусна? Охрана цялата къща. Само че малко не мъжа. Свети като лъч. Тя се приближава. Така, Боб Марк. Отива. Налапала е нещо вкусно. Ма какво е налапала, не се разбира. Така. Майче нещо е стекло. Не знам дали докара колко. Така. И Велина Коля е притисната в стената. Умряла е. Замигва.
Това не е наред. Тя убива. Тя направо се вижда така очите, че направо се вижте, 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 отвори устата по дяволите. О, не, грешка. Чакай! Чай да разбере. Не! Отвори устата. И се обадихме на Влади в казармата и той си взе специално за него. Да. Така, нормално, какъв е този пръст сега? Сега ще го слагам в устата. Или в гъза. Решихме да пътуваме. Да, много смешно. Така, не се пипа, тук не се пипа. Ей. Не пипай. Така. Сега се удължаваме, отиваме в богаташката стая на Колю. Това е невероятна стая. Ние си имаме всичко. Вижте какъв супер компютър. Това е така. Имаме и принтер. Това принтер се снима. И вижте го луксозен, направо невероятен принтер. Вижте моята колекция. Направо невероятна колекция. Тя е с колички много, ама трябва да се отдържим от нея. Така. Вижте. Но вижте. Прекрасният Додж. Той е невероятен. Дига 400 км в час. Да. Той е металист. Невероятен. Аз пътъшен не. Така. Хайде, влезли ме, че няма много място. Добре, едно. Така. Ох, не мога повече. Много хубаво. Значи, Света в четвърти месец. Сега се коментира така през камера, бе. Ей, как? Правилно, после ще После да знаем кога е. Кажеш корема. Я покажи корема. Покажи корема. казвам вече. Покажи да видим корема, сега ще снимаме корема преди. Да. Няма. Рано още. Аз викам да е момчен, сега какво ще кажеш? Деян, Диан? нямам нищо против му. Зарадвам го. Не, Деян вчера вика. Няма ли едно приятелче, бе? Знаеш колко ще е готино? Хубаво, Уха. се родихме. Викам, да, вие скоро да поздравяте. И той е раждал хора. Искаш да папиш, на? Не, тя би иска. Били. Колева пияницата. Ще хубаво. Обичаш ли бира? Дори изпи ванницата. Баб Мар много се притесни. Вика ли малко? Бирата поскъпнала, вика, нали сложна е, вито малко. Ма казва ли малко наистина? Казва, да. Я река накарай да каже. И вика, малко искаш ли малко? Аз после сега се опитвам да обясня, че малко не е само за бирата. Малко. Що хочеш? Малко. Що те хочеш? Малко. Правильно? Но гледай баничко и хочеш ребенок. Не иска да замези. Да, те така. Лена Ребеката Бамарва. Биринки с бира. Биринки с бира. Кой не можа да намери пържоли, Мелена? Нямаше. Нямаше и бяха някакви потемняли развалени там в магазина. Той купил Защото биринки. когато няма светлина, тогава светва, когато Кой има, да пръскотява биринки? тя е на автоматичен режим. Тя свети ли в момента? По-добре. Така. Така изобщо няма да светни вече. Няма да се. Аз ще стане трудно. Тя късата е пачите на дядо Иван. Да види каква После хубава камера. Милен, какви са тия пари? Служебни някакви? Ето, бе.